Това е най-продаваното анти-ейдж масло в България с над 100 000 доволни клиенти и реални резултати, които се виждат. С възрастта кожата губи плътност, хидратация и еластичност. Фините линии стават по-дълбоки, а бръчките по-видими, защото процесите на възстановяване се забавят. Повечето продукти действат повърхностно и не й помагат да се регенерира. Луксозното масло с безсмъртниче на Балевски и Киров е създадено като анти-ейдж масло за дълбоко възстановяване. То подхранва кожата в дълбочина, подпомага естествените регенеративни процеси и при редовна употреба изглажда финните линии. Без мазен филм, без временен ефект. Това е най-продаваното анти-ейдж масло в България. Над 100 000 доволни клиенти, над 8500 реални отзива с снимки и средна оценка 4,93 от 5. Резултатите не са обещание. Те са проверими. Ако по някаква причина не си доволна от резултата, Балевски и Киров ти връщат парите. Без въпроси и без условия. Провери реалните резултати и наличността от линка в описанието.